Здравейте! Вие сте с предаването Брюксел 1 по България ОНЕР, аз съм Милена Милутинова. Защо докладчикът на Европейския парламент Илхан Кючук поиска отлагане на доклада за Северна Македония и защо оттегли преди това компромисния вариант на текста за положението на българите в страната? Говорим с евродепутата в първата част на предаването. Във втората – Даниел Лорер или Илияна Иванова. Номинацията на Продължаваме промяната или тази на ГЕРБ има шанс за еврокомисар? Говорим с евродепутата Петър Витанов. И накрая, но не на последно място, искри между президент и правителство за военната помощ за Украина. Има ли промяна в позицията на страната, говорим с генерал Константин Попов. Започваме с доклада за Северна Македония. Ето предисторията от седмица насам. Докладчикът на Европарламента за Република Северна Македония Илхан Кючук е оттеглил важен проект от текст от доклада за страната, който се отнася до българите там. Този въпрос беше повдигнат миналата седмица в българския парламент. Текстът е известен като Компромис 18 и представлява съгласуван текст от общо 33 поправки, засягащи проблемите на българите, обясниха миналата седмица в предаването евродепутатите Ковачев и Джамбаски и заявиха, че чужди евродепутати са били обект на безпрецедентно лобиране от страна на Скопие. Джамбаски потвърди за оттеглянето на съгласувания компромисен текст и поясни, че като докладчик в сянка и от името на консерваторите е задействал процедура по спирането на това оттегляне. Според Илхан Кючук не е имало съгласие компромис 18 да мине, затова докладът ще бъде гласуван текст по текст, което означава суровия вид на 33-те поправки, касаещи българите една по една. Междувременно във Фейсбук беше публикувано факсимиле, за което се твърди, че писмо от електронната поща на докладчика, в което, освен за оттеглянето на компромис 18, се призовава да не се гласуват и 33-те поправки. А в началото на тази седмица дойде новината, че докладчикът е поискал официално отлагане на гласуването на целия доклад. Какво става с доклада за Северна Македония? Говорим с докладчика. И така, в студиото на предаването Брюксел 1 е вече Илхан Кючук, докладчикът на Европейския парламент за Република Северна Македония. Здравейте, господин Кючук. Здравейте. Защо оттеглихте доклада за Република Северна Македония? Гласуването по доклада, не самия доклад. Доклада си оставя, той ще бъде разгледан през есента. Защото има практика в Европейския парламент, когато в една страна има избори, референдуми, предстоят външни конституционни промени. Европейския парламент, респективно като институция, която е в пряко взаимодействие в страната, включая Република Северна Македония е кандидат, член, има по-особен статут. Практиката е да не се изпращат политически мисии, политически сигнали, да не се гласуват никакви доклади. Просто такава е практиката на Европейския парламент. Ще се върнем към доклада есента, по всяка вероятност, когато се види какъв е хоризонта пред конституционните промени. Добре, всички знаем какъв е характера на политическите доклади. В България много сме чели такива от периода, в който сме били кандидат за. Но никога не са били отлагани. Гласуването не е било отлагано. Нямам спомени, но имам спомени за други интерпретации. Всеки един доклад е силен политически инструмент и опозицията го тълкува по един начин, а управляващите по съвсем различен начин. И ако мога да си позволя с две изречения, опозицията винаги е казвала, този доклад е най-лошия, никога не сме имали толкова лош доклад, управляващите се казва ли този доклад е по-добър? Да, това е ясно от всички страни, но не е... И за да няма такава спекулация. Не е прецедент, но тук въпросът е друг, струва ми се. Миналата седмица на вашето място бяха двама други евродепутати, докладчикът в сянка Ангел Джамбаски и Андрей Ковачев, който е говорител на ЕНП за разширяването. Те казаха, че този доклад е бил обект на безпрецедентно лобиране от страна на Скопие. Казаха, че това е процес, който тече от месеци, а може би и повече. И аз се чудя на базата на това, което чух, не се ли дава допълнително време на Скопие да продължи своето лобиране? Аз не работя под диктат, имах възможност вече да го кажа на няколко места. Чух това. Да, и държа да изразя тази теза и във вашето студио, поради големия интерес към темата. Не работя под диктат, нито под български, нито под македонски, нито под европейски. Аз съм професионален политик и като избран от българските граждани за евродепутат, представлявам Европейския парламент. Имам особено качество, като познавам
смея да кажа, по-добре сравнение с една голяма част от евродепутатите, проблемите между България и Северна Македония. Това не е в излишък, това не ми прави по-малко компетентен, точно обратното. Именно даваме за това... възможност да бъда задълбочен в двустранните отношения. Но държа да кажа, че този доклад далеч не обхваща само двустранните отношения. Той обхваща въпроси, които имат отношения по реформаторския дневен ред на Северна Македония, по социалната и икономическа политика, по външната политика, по, разбира се, въпроси свързани с човешките права и свободи и всички индикатори, които определят... Ние знаем, зрителите ни знаят, че всеки един доклад съдържа това, защото и докладите за България съдържаха подобни текстове. Така е, но има смисъл от едно такова припомнене, за да не влезем само в разговора, че този доклад е между България и Северна Македония. Не, този доклад е на Европейския парламент. Да, така е. Но при това положение аз се чудя защо вътре в... първоначалния ви вариант се говори за двустранни въпроси и защо въобще темата, която е включена в цялата преговорна рамка, одобрена с така нареченото френско предложение, сякаш тук в доклада изплува като двустранни въпроси. Нека да разберем едно. Какво решава и какво не решава един доклад? Този доклад не решава исторически въпроси. Този доклад не определя идентичност на който и да е било. Този доклад не казва как един спор, който 150 години не е бил решен, трябва да се реши. Това е политически доклад и има определена форма. Последно време слушам много небивалици от колеги, които казват имало много поправки по доклада. Както във всеки един доклад има много поправки. Може да има 800 хиляда, този става има 320. За българите става въпрос за 33 поправки, обединени в този компромис 18. Нека да говорим едно по едно, за да не разводняваме разговора, да се хване целият смисъл на един доклад. Той има определена форма. Аз мога да напиша в първоначалния му вариант 7500 символа, нито един повече от това. И след което в нормалната демократична практика на Европейския парламент се дава възможност на докладчиците в сянка и на всеки един евродепутат да сложи своите идеи под формата на изменение и допълнение. Така наречените аменменти или поправки. Това го изясниха вашите колеги, тази цялата процедура. Добре, изясниха миналата седмица. Но нали вие седмица? Не искате аз да бъда просто един статист тук и да приемам всяка една теза. Дошъл се, съм не. Да изложа мое мнение по разбира въпроса. Се, че не, имам имам право на такова, 4 години работя по този доклад и смея да кажа, че има мнение и по този и по други доклади. Добре, аз може ли да си задам въпросите? Благодаря много. Дошъл. Благодаря ви, че ми давате тази възможност. Вие преди да оттеглите гласуването по този доклад, да го отложите насроченото за 27-ми гласуване, всъщност бяхте оттеглили текста, така наречения компромис 18, който се отнася до българите и до положението на българите в Република Северна Македония. И този текст е съставен от тези 33 поправки, които всички депутати, включително и чуждестранни, са давали. Така поне изясниха Ковачев и Джамбаски в миналото студио. Една лъжа повторена три пъти може да стане истина. Това кажете не са каква, български поправки, е защото България не внася поправки в доклада за Северна не, Македония. Не, казват, никой не казва има български поправки. Има си евродепутати, които имат своята националност и внасят текстове вътре. Никой не казва, аз че са български. Аз съм дължен да направя компромис. Този компромис е нормалният работен вариант по установена практика в Европейския парламент. Докладчика няма правото да определя целият дневен ред по този доклад. Да, той има много важна роля, но заедно с останалите 6 души трябва да направи възможно приемлив текст. Това означава компромис. Възможно приемлив текст, който ще се гласува и ще се одобри от външна комисия последствие в пленарна зала. Когато съм предложил компромис 18 и в последствие този компромис не е бил одобрен, т.е. не е намерил политическата подкрепа. Справка давам моята политическа група. Отишъл съм, задал съм въпроса как намират доклада. Те са ми казали всички 21 текста, които ти си предложил като компромиси, ги приемаме, но този въпрос ние 18 не го приемаме. Аз нямам друг избор, освен да кажа залата трябва да реши. Както в българския парламент, така и в Европейския парламент залата решава. Когато компромиса не може да се гласува като такъв, аз консултирам докладчиците в сянка, устно, след което им пускам текста, заедно с допредседателя до Комисията по външна политика, получавам тяхното одобрение и чак тогава мога да кажа, отивам и към следващата процедура. Която следващата процедура означава текстовите да се гласуват един по един. Докладчиците всичките ли в сянка? Не, амблок, търши се мнозинство, когато има мнозинство, в конкретния случай защото ще има мнозинство. Защото един от докладчиците в сянка беше учуден от това, оттегляне на този да текст. Бъдат, може и двама да бъдат. Той беше сюрпризиран и го казвам и на миналата седмица. Не, не може седмица. Да бъде сюрпризиран. Не, да за Джамбаски говори. Да не влизаме разговор между колеги, защото ще излезе Джамбаски, казва миналата седмица нещо и Йохан Кичук казал тази седмица нещо. Не е въпроса в това.
Има си определени правила и Европейския парламент, като всеки парламент, работи с мнозинства. Когато има необходимото мнозинство, един текст да продължи своя живот в доклада, той продължава. Когато няма такова мнозинство, респективно се търсят други варианти. Като този вариант въобще не означава, че един или друг текст няма да бъде приет. В конкретния случай аз имам 4 текста, които са част от въпросния компромис. Не мислите, нали, че аз не съм заинтересованата страна в този случай. Не мислите, нали, че тези текстове аз не искам да минат. Естествено, щом съм ги предложил, един от тях е ключов за вписването на българите, хърватите, черногорците в Конституцията на Северна Македония. Аз бих ли се отказал от този текст? Не бих, разбира се. Но търся възможния вариант как той да намери място в доклада. Загатвайки още в първоначалния си вариант, в драфт, текста по доклада, че искам Македония да разшири, Северна Македония да разшири кръга от държавотворни елементи. Давайки си, и това е вече тактика, възможност на следващия етап да добавя и трите групи, които да бъдат вписани. Това е ваша елемент. Поправка, нали така? Разбира се. А защо го няма този текст и въобще няма думата българи в първоначалния вариант, при положение, че Европа идентифицира проблемите с българите като основен фокус, включително извади вписването на българите в Конституцията като предусловие, за да стартират преговори? Така е. Защото доклада в първоначалния си вариант трябва да обхваща възможно най-малки елементи, за да се даде възможност докладчика не да определи дневния ред на конкретния доклад, а тези, които работят заедно с него, да изработят общата позиция на Европейския парламент. И сега, като се оттегля компромис 18, де факто ще има ли? И това е разликата. Първоначалният текст е мой и там отговорност носи Йохан Кючук като докладчик. Окончателният текст, който ще се приеме, е отговорност на Европарламента. Там ще стои печата на Европейския парламент. И затова Йохан Кючук като отговорен докладчик търси всеки един възможен подход това да бъде обединяваща позиция на Европейския парламент. Добре, но вие много добре знаете, господин Кючук, че тези доклади, които минават през различните институции, след това отиват в друга европейска институция и така нататък. Сега чакаме доклад на Еврокомисията за Република Северна Македония, нали така? За следващата година говорим вече. Следващия доклад. Не този доклад, той е следващия доклад. Да, всеки следващ документ европейски, само да си довърша въпроса, всеки следващ документ европейски се базира на предишните. И затова е моето учудване, след като Еврокомисията инициира и всъщност тя разпозна проблема с българите в Република Северна Македония, с натиска срещу тях, с палежите, с стрелбите, с всичко, което им се случва, включително и с процесите, които са срещу тях, да не говорим за отнемането на имената на клубовете. Вархи прие македонските българи, а всъщност в доклада, в началния вариант липсва този проблем с българите. В поправките, които са обединени под този компромис 18, вече ако се оттегли този компромис, ще липсват въобще проблемите на българите. Имам чувството, че говорим за едно и също нещо. Първият вариант на доклада е мой, който съм го предложил. Той има определен лимит от 7500 символа. И българите няма място да влезнат в тези 7500. Не съм казал това нещо. Българите аз съм ги виждал в Скопие, в Брюксел, в София. И ще продължавам. Всички идеи, които са били предлагани от гражданското общество на Северна Македония, са били взимати в моите идеи под формата на предложения за измяна на доклада. Аз ви обяснявам каква е методологията. Разбирам тънката нишка. Идеята за предателство няма да намери място. Тук не става в моята въпрос... работа да, и тя няма да пробие, и тя за... няма да пробие в обществото колкото иска. Не става въпрос за квалификация от други хора, господин Кючук. И колкото иска да се повтаря тази лъжа, няма да намери истина. Защото как така до сега, когато съм писал доклади, не е имало проблем, а сега се оказва, че има проблем. Да не би проблемите на българите да са били по-малко преди в Северна Македония. Не са били по-малко. Може би не бяха толкова нашумели в Европа. Не са били по-малко в никакъв случай. Как така сме намирали баланса в един работен порядък, те да намерят място в доклада, всичко това да бъде отразено? Това, което говорим в момента, е един работен документ. Нито Йохан Кючук, нито който да е било, е оттеглял текст, който касае такава чувствителна тема. Това е първоначалният етап. Предстои да се гласува външна комисия, предстои да се гласува и в зала. Така че да разглеждаме и една процедура, която те първа започва, че едва ли не е намерила своя крайен резултат
под формата на това, което се говори в публичното пространство, абсолютно невярно. Добре, да минем не на това, което се говори в публичното пространство, защото аудиторията едва ли е прочела всичко, което се говори. Да минем по същината на нещата, ако позволите. Пращали ли сте мейл до останалите членове на външната комисия, включително докладчици в сянка за оттеглянето на този компромис 18? И призовавали ли сте как да гласуват останалите? И сега трябва да покажа други имейли, които са казали как потвърждават... Не, кажете сега това, на което този мислите. Не, аз знам какво съм направил, не просто какво мисля. Добре, кажете. Да кажа трябва, че има и други имейли, които потвърждават тази теза. Тоест един тактически подход, един работен подход в Европейския парламент трябва да бъде новина или този подход трябва да бъде подложен на политическа дискусия. Това, което казвам, е, че компромис 33, компромис 18 не намира подкрепа. Понеже има радикални предложения. Едните искат поправка на зелените. Ангел Джамбазки да бъде осъден, защото е бил заплашвал президента на Северна Македония. Има такава поправка, която аз не съм я включил, защото смятам, че тя не е релевантна. Да, но повечето са съвсем в друг дух. Има и друга поправка, която аз също не съм я включил. И затова казвам, залата трябва да реши. Говорите за изключенията, господин Кючук. Всъщност духа на поправките е съвсем друг. Там се говори включително и за историческата комисия. Говори се за посегателствата спрямо българите. С конкретни инциденти, за езика на омразата. Извинете, нали, просто казвам го за нашите зрители, за да знаят за какво се говори в тези поправки. Аз казвам какво съм направил. Текст 18 не може да бъде гласуван в този вариант. И затова предлагам да бъде гласувано отделно едно по едно. Вие в момента предполагате кой текст ще мине и кой текст няма да мине. Аз не съм сигурен. Не. Аз не съм сигурен кой ще мине и кой не мине. Няма да мине. Казвайки, че имам аз мои конкретни текстове, които съм предложил и съм най-заинтересованата страна, те да намерят място в доклада. В момента обсъждаме нещо, което не е решено. Предстои да се гласува и във външна комисия, и в пленарна зала. Все едно, че аз, вие и още 5 човека, които работим в тази сграда, като си обменим имейли, да установим факта и да го направим публично достояние, че сме взимали определено решение. Без това решение да е било гласувано, без това решение да е намерило подкрепа и от по-голям кръг от хора. Това говорим в момента. Добре, изяснете го, защото този мейл го има... Какво да изяснявам още повече? Имам още един въпрос, ако позволите. Понеже мейла го има в Фейсбук, в различни профили, най-вероятно сте го видяли. Дайте вашата гледна точка и изяснете всъщност има ли призив в този имейл. Защото аз чета, ако това е истинския вариант, който циркулира в Фейсбук, аз ще ви прочета текст, вие ще кажете дали това е така. Аз го знам текста. Моята група, се казва в този имейл, ще гласува против всичките 33 индивидуални поправки, които са обединени в този компромис, 18. И аз призовавам всички политически групи да направят същото. Тоест тези 33 поправки, които се отнасят до българите, има ли призив всички политически групи да ги отхвърлят? Всяка политическа група ще се реши спрямо собственото си разбиране. Но вие призовавате ли за това? Аз като докладчик трябва да направя компромис, когато това не се приема. Въпросът е дали има призив от вашата страна как да постъпят останалите? Аз трябва да отида на първоначалния вариант. Едните искат едно, другите искат друго. И след това, като се мине на външна комисия, се отива на следващ етап. Каквото и внушение да бъде направено тук, то не може да намери почва. Не, моля ви, дайте отговор на въпроса. Аз съм дал отговор на въпроса. Аз имам мои конкретни предложения вътре, които искам да бъдат запазени. Доклада трябва да бъде политическия документ на Европейския парламент, който да отразява развитието, напредъка и регреса в Северна Македония. Йохан Кючук се ползва с политическото доверие на Европарламента и е изготвил доклади в продължение на 4 години. Този доклад не прави разлика с предишните доклади. По всяка една друга тема може да бъде разговаряно. А не трябва ли, господин Кючук, този доклад да прави разлика с предишните доклади, защото всичко, което се случва на българите в Република Северна Македония, де-факто избоява в последните години на европейско ниво? Като технология не прави разлика. Като съдържание, разбира се, че всеки доклад е различен. Като има 20 случая публични, които са ясни, видими, както и вие самата казахте. И не трябва ли да бъдат записани в доклада? Аз какво обяснявам толкова време? Това не е окончателният вариант на доклада. Това е един работен документ.
не е гласуван. За да бъде един текст гласуван, той трябва да бъде гласуван в пленарна зала. Добре, а как ще призовете вашите колеги в АЛДЕ и останалите политически групи да гласуват по тези 33 поправки, ако се гласуват текст по текст, както имаше едно предишно ваше изказване, или пък ако се гласуват амблок, обединени в компромис 18? Вашият призив какъв ще бъде? На този етап не призовавам за никакво гласуване, защото всички текстове ще бъдат гледани през есента. На този етап трябва да направим необходимото усилие, всички заедно, да има политическо спокойствие, както на ниво в България, така и в Северна Македония. Бях на мисия там преди 2 дни. Срещнах се и с Мицковски, лидера на опозицията, и с министър-председателя Ковачевски. Заявил съм еднозначно, че пътя на Северна Македония минава през промяна на нейната конституция. През вписването на българи, хървати, черногорци като държавотворни елементи в конституцията на Северна Македония. Повече от това не мога да направя и не бива да правя. Но при оттеглен компромис 18 в текста на доклада не остава такъв текст въобще. Компромисът не е отложен. Добре, аз обяснявам 10 пъти едно и също. Вие повтаряте вашата теза. Нямам не, теза, аз задавам не, въпрос. Не, това е вашата теза. Значи, нищо не е оттеглено, нищо не е решено. Няма гласуване във външна комисия, няма гласуване в пленарна зала. Как да обясня повече? Когато нещо се гласува, то се превръща в факт. Сега е работен документ. То не се е превърнал в факт. И за това носят отговорност всички докладчици, за това носи отговорност хората, външна комисия, носи отговорност пленарна зала. Добре, миналата седмица Ангел Джамбазки каза, не е възможно да се оттегли този компромис 18 еднолично. Вижте, не искам да говоря от името на колегите. Работя много добре с тях. Ние задействахме процедура по спирането, добре, на оттеглянето. Работя с тях. Няма да ми развалите отношението с тях. Работя с тях вече 9-10 година по много въпроси, които касаят България. По пакета мобилност и по икономически и финансови въпроси, които касаят нашата страна. Имаме си абсолютния колегиален диалог. Не искам да отговарям кой какво е казвал миналата седмица и какво ще кажете следващата седмица. Уважение към вас и към вашите зрители. Правя това широко разяснение. Какво съм направил, какви са ми били намеренията, какъв ми е бил подхода и какво цели да постигнем този доклад. Аз мисля, че аудиторията се нуждаеше от това обяснение, защото добре, вие знаете благодаря, какъв, дадохте ми възможност, какъв шум се дигна последните десетина дни около това. И за това съм дошъл да го направя това разяснение. Ние ви поканихме още в предишното предаване. Няма и за възможност да дойда миналата седмица, пътува, дошъл съм тази седмица да го направя това разяснение. Има няколко смущаващи за мен нюанса. Не знам дали са нюанси или са основата на нещата. Ще ви прочета какво казва министърът на външните работи Бояр Османи и ще ви помоля да коментирате това, което той казва през месец май. Той казва, ако гледате поправките, мисля, че заедно с евродепутатите, които ни подкрепят, успяхме да неутрализираме опити за други поправки. Не можем да предвидим какво ще стане до края на процеса, но сме в постоянен контакт с евродепутатите. Това той казва в отговор на въпрос, че някои текстове одобрявали българското вето. Говори за дипломатическа офанзива. Посланичката на Република Северна Македония в Брюксел и всички дипломати са били в Европарламента на срещи с всеки един от евродепутатите. Също така в друг абзац се говори отново за неутрализиране. Ние се опитваме чрез контактите с нашите поддръжници да неутрализираме предложенията на българските евродепутати. Моля ви, коментирайте тези думи на министър Османи. Всеки един министър на външните работи има право да се среща по официалния начин. Към момента има забрана за 2 държави да влизат в Европейския парламент. Това е Катар и другата е Марокко. Стоян е получил доста, поискала е среща, е вече отговорност на конкретния евродепутат, дали се е видял с министър Османи в конкретния случай. Какво са си говорили, какво са искали да постигнат, дали той е информирал, дали е помолил за нещо повече, това не мога да го знам. А трябва ли да бъдат регистрирани тези срещи в регистъра за публичност? Те се регистрират, задължително тези срещи се регистрират. Тук е вече отговорността и на съответните евродепутати, до каква степен го правят. Ако тези срещи са били, разбира се, в Европейския парламент. Но министър Османи не идва за първи път в Европейския парламент. Доколкото имам спомен, поне 3-4 пъти на година представители на Северна Македония, било то министър на външните работи, вице-премиер по европейските въпроси или премиер, посещават страната. Тук няма разлика между Северна Македония, Косово, Сърбия или която е друга държава. Ако има искане за отваряне на този публичен регистър, за да се види кои са се регистрирали за тези срещи, тъй като Ангел Джамбазки говореше за Скопие Гейт,
по подобие на Катаргейт, най-вероятно. Вие бихте ли подкрепили такова искане да се види кои са регистрирани, кои не са регистрирани? Има ли регламентирано лобиране? Има ли нерегламентирано лобиране? Ако това влияе върху процеса на изготвянето на доклада, разбира се. Ако има пряка намеса в работата на Европейската институция, също би го подкрепил. То се казва. Ние даваме текстовете на други евродепутати и те ги вкарват като поправки. Тогава трябва да се провери на кои евродепутати са ги дали тези поправки. Дали не се казва в интервюто на министър Османи. Да, трябва да се задава тогава. Ето и вие задавайте този въпрос. На кои евродепутати са били дадени текстове? Дали са ги предложили, дали не са ги? Трябва да бъде направено в този случай едно широко журналистическо разследване, за да се види. Това не е моята работа като политик. Аз не мога не да питам кажа. Само дали бихте подкрепили. Добре, от тук нататък разяснете каква е процедурата за този доклад. Процедурата е да се изчака, да видим как ще протекат конституционните промени в Северна Македония. Можете да бъдат с много кратък хоризонт, ако на първо четене не намерят подкрепа. Препомням само, че трябва да има 2/3 подкрепа от Народното събрание на Северна Македония, за да преминат те на второ гласуване и последствие пак 2/3. По всяка вероятност, началото на септември, тогава може да се заемем отново с гласуването на доклада. Но ако видим, че дебата върви добре, има възможност октомври или ноември тези текстове да влязат на финално гласуване в Народното събрание на Северна Македония, аз мятам, че най-обективно е да се даде възможност, без да се осъществява каквото и да е влияние от страна на европейските институции, особено по такава чувствителна тема, като промяна на устава на страната, на конституцията на страната, да се даде необходимото политическо време, за да бъдат направени всички тези промени. Добре, за да заключим разговора, в септември месец, евентуално, към какво ще се върви? Към гласуването текст по текст, както имаше едно ваше изявление? Към компромисния вариант, който обединява текстовете, които касаят българите? Или към гласуване на първоначалния вариант от 23 до 26 текст, който касае това, което ние бихме искали да влезе, но никъде не се споменава думата българи, че става въпрос за българи, проблемите на българите там. Кой от трите варианта и вие за какво бихте призовали? По всяка вероятност целият текст ще бъде предложен на вниманието на евродепутатите, както е направено от моя страна като компромиси. Целият какво включва? Всички компромиси, които са направени. Първоначалното съгласие, което го имахме с докладчиците в сянка, ще бъде предложено отново на разглеждане. Като тук не мога да кажа, че някоя политическа група няма да иска да бъде отворен друг компромис. Примерно зелените и социалистите не са съгласни с силния акцент, който сме поставили върху българите. Вие казвате, това е недостатъчно. Ето, зелените и социалистите казват точно обратното. Това според другите двама евродепутати и участници миналата седмица, след лобиране от страна на Република Северна Македония, нерегламентирано при това. Те казват, това е недостатъчно и затова не подкрепяме доклада. Затова могат да поискат и преразглеждането на тези текстове. Добре. Последно да ви питам, не разбрахме, има ли призив във вашия имейл да не се гласуват 33-те поправки? Колкото и пъти да ме зададе този въпрос, винаги ще отговоря по един и същи начин. Искам да направя най-добрия текст, който да отговаря на очакванията на Европарламента. Това е работен документ, не е текст, който е гласуван. Няма да ме изкарате нито национален предател, нито родоотстъпник. Няма да пробият всички тези. Много шум за нищо, както е казал Шекспир. Не получихме отговор на въпроса. И в конкретния случай. Отговорът е такъв. Това е работен текст. Аз идвам от политическа партия, която защитава човешките права и свободи. Казвам се Движение за права и свободи. Точно за това ви питам, защото този въпрос е чувствителен за вашата партия. Права и свободи. Този въпрос е чувствителен и за мен, имайки предвид моята лична история с човешките права и свободи. Много добре разбирам чувствителността. Но нека да си дадем ясната сметка. Какво решава този доклад? Не решава исторически въпроси, повтарям. Не решава въпроси, свързани с идентичността. Той дава политическа оценка за една година. Това не е доклад, който дава генерална оценка за Северна Македония. Ние трябва да направим моментна снимка в рамките на тази една година какво се е случило. В положителен план и в негативен план. И той стъпва на доклада на Европейската комисия. Всъщност, доклада на Европейската комисия е базисният, методическият доклад, на базата на който Европейския парламент изготвя резолюция.
Така че... И в който доклад на Еврокомисията България би желала да бъдат застъпени проблемите на българите всичко, с отделен текст. Всичко, нали, което така? Е вътре в доклада и на Европейската доклад на Европарламента комисия, може би могъл да помогне в тази доклада, посока. Всичко, което е в доклада на Европейската комисия за миналата година, е било резюмирано и е подготвена политическа резолюция на Европейския парламент. Този доклад се работи заедно и с Европейската комисия и с Европейската служба по външна дейност. И той трябва да бъде съобразен с международните договори, които Северна Македония е подписала. Тоест, да не се излиза извън обхвата и духа на Преспанското споразумение, извън обхвата и духа на споразумението между България и Северна Македония през 2017 година подписано и френското предложение. Нормалното разбиране в един доклад е тези три основни стратегически споразумения, които Северна Македония подписала, да бъдат само споменати. Ние се опитваме да направим исторически пропчет, който да бъде усъвременен и да се превърне в реална политика и да намери място в доклада. Добре, нека така... Нормалният подход, а сега ме чуете вие. Да, чувам ви. Нормалният подход в докладите не е това. И затова имаме огромния проблем. Как да намерим място на всички тези важни проблеми, нерешени, отлагани, които между другото са двустранни. Единият от тях е намерил европейско решение, като френското предложение е гласувано от двете страни. Моят доклад в една нормална политическа среда трябва да констатира, че има три стратегически елемента. Договора с България, договора с Гърция и френското предложение. И да каже точка. Оттам нататък вървим по изпълнението. Вървим към края. И призовавам и да призова тези три стратегически документа да бъдат изпълнени. Нищо повече. Добре, вървим към края. За това наистина ще ми позволите да влезна в конкретика, за да може, ако ни останат секунди, да ви попитам и за бъдещия еврокомисар. Наистина, в най-доброто си желание да помогнете и тия текстове да бъдат записани, които се отнасят за проблемите на българите в Република Северна Македония, направихте ли този призив към колегите си, освен да оттеглите компромисния вариант, да не гласуват и за индивидуалните текстове, които влизат в него, тези 33? Да, нямало съм да ги включа добре, в компромиса. Може ли конкретен отговор да дадете? Говоря, аз ако не съм искал тези текстове да влязат, нямало съм да ги включа в компромиса. Можел съм да кажа още от самото начало. Това са въпроси, които влизат прекалено много в двустранните отношения. Аз не желая да ги включа и щях да ги оставя извън компромиса. Ако съм искал да го направя, имал съм правото да го направя, когато съм водил срещите. А защо двустранни отношения? Нали всичко, което е записано в преговорната рамка на Република Северна Македония, е вече изведено на европейско ниво. Да, и това... Но двустранни отношения не са отношенията, вече двустранният ни договор вече е в преговорната рамка и той е на европейско ниво. В двустранният договор са всичките неща и за историческата комисия, и за езика на омразата, и за посегателствата над българите, да не ги изброявам. И ние всичко искаме това да го защо говорим за двустранни въпроси? И всички това искаме да го вкараме в доклада. И това е парадоксът, това се обяснява. Искаме, но го няма. Има го как? Въпросният компромис. Има го в отеглени текстове. Въпросът е компромис точно това. И за това не се приема. И за това не се приема, защото всички текстове ние сме ги вкарали в доклада, в политическата резолюция на Европейския парламент. И отговора, който идва от Франция, Германия, Австрия и всички онези, които не са съгласни с тази теза, това е въпрос, който между България и Северна Македония вече е решен. Това е френско предложение, което е европейско. Гласуваме от двете страни. Имате си договор от 2017 година. Не го вкарвайте това обратно в доклада за напредъка, който трябва да определи демократичното развитие, отстъплението, прогреса в определени сфери на икономическия и социалния живот, съблюдаяки човешките права и свободи. То вече е вкарано и е изведено на европейско ниво. Добре, се надяваме за най-доброто развитие на този доклад. Ние се надяваме за най-доброто развитие. Но аз се опитвам да ви обясня откъде идва сложността. И в един момент, ако се изправим в ситуация, в която 26 държави, техните представители, застанат срещу 17 представители на България в Европейския парламент, не се учудвайте. Добре, ще проследим да видим как ще се развият нещата. Наистина да се надяваме на най-доброто развитие и да се надяваме, че вие, българските евродепутати, ще успеете да убедите останалите, които са скептични. България най-добре разбира тия проблеми и вие като български евродепутати може би най-добре може да ги изясните. Сега... И за това намира толкова широко място в доклада. Ако погледнете останалите доклади и за Албания, и за Сърбия, и за Косово, въпроси, които се отнасят до две съседни държави, имат един абзац. Още не са намерили място в доклада. Имат един абзац.
имат един абзац по всички теми. Разбирам, но... И това е голямото обвинение, че аз във всеки един елемент на доклада, когато говоря за права и свободи, когато говоря за медиен плурализъм, език на омразата, въпроси, които са от двустранен характер, тези въпроси са превърнали в хоризонтални в моя доклад. И съм се подписал под него като Йохан Кючуков. Добре. Пак с една вметка, че когато говорим за човешки права и език на омразата, едва ли може да става въпрос за двустранни въпроси. Но да ви попитам за българския... Не, аз казвам, има глава, която за двустранни въпроси. Има глава, където разглеждаме човешки права и свободи. Има глава, която е медиен плурализъм. И във всички тези глави проблемите на българите в Северна Македония са залегнали. Кажете за българския еврокомисар, какви шансове имат двете кандидатури? Че аз по-скоро България трябва да има своя еврокомисар. Това ми е била позицията още от самото начало. Много важни въпроси се решават в Европа. Българският стол е празен. Ние не можем да си позволим да нямаме позиция, когато става въпрос за такива важни места. Особено след като се разформирова и самия кабинет на предишния български еврокомисар. Нека да припомня, еврокомисаря винаги има една деликатна позиция. Той е излъчен от българския министерски съвет, но в крайна сметка защитава, така е поне по договори, интересите на целия Европейски съюз. Българското постоянно представителство, екипа на посланника и самия посланник основно комуникират с политическия кабинет на самия комисар. Така че е важно, освен да имаме еврокомисар, да имаме и кабинет, който да помага на България, когато става въпрос на нелеките битки, които предстоят. А иначе не бих се залагал кой ще бъде избран в крайна сметка. Процедурата не е лека, ще се отиде при Урсула фон дер Лайен. Тя ще има, ми се струва, крайното решение. Добре, много ви благодаря, че бяхте гост в предаването Брюксел 1. Илхак Кючук, докладчикът на Европейския парламент за Република Северна Македония. Кратка пауза правим тук, след което отново се връщаме в предаването Брюксел 1. Продължаваме темата за българския еврокомисар с гост вече евродепутатът Петър Витанов, след което ще говорим с генерал Константин Попов за искрите, които прехвърчат между правителството и президента по отношение военната помощ за Украйна. Останете с нас.